Здравейте, аз съм Шаро Хекси и както виждате днес играем Hello Neighbor и първото нещо с което ще започна е вземането на замръзналия глобус и поставянето му на съответното място така че да се захващаме за работа имаме много неща да вършим Олелелеле, видя ли ме? Край сега ще ме види, нали? Е, добре бях невидим! О, ето, че стигнахме до малко по-далеч. Нямам фенерче, но все тази не ми трябва. Хм, някъде тук май беше мястото на глобуса. Я да видим. О, къде си? Някъде чувам камери. О, ето го. Тук трябва да летна глобусът. Дум и готово. Само, че... О, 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 о. Айде. Бай-бай. Само, че защо не е замръзнал? Аз го поставих замръзнал, пък той нещо се размързи, като гледам. Демит! Водата не е замръзнала! Това беше някакъв капан. Така. О-о, oh топич -oh. видя. Хм. Hmm. Стой, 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 стой. Uh, имам идея да отида и да изключа онова нещо. Uh, само, че от коя страна беше то? Само влака да не ме завлече. Трябва да го намеря и да оправя фризера. Mm, някъде отстрани на къщата беше. Така. Олеле, чувам го. Това не е на добре. Ай, влакчето идва, чакай да се махам. Mm -hmm. Там тотално ну, забравих какво има, но няма значение. Хайде, Маркс Макс, пречи ми. Да гледаме насам. няма нищо. И а сега... Аха... ето го и него. Така скачам. Аре не! Е, то колко... А кога се активира? Кога паднах? Не, ужас! Провал! А, то тук мога да се стъпва, бе. О, О. Ам. Я да го включим за всеки случай. А, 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 пак, пак, пак! Ето го мястото, само че трябва да вляза в този прозорец преди да се опитам да го отворя, понеже е затворено. Але хоп! И вътре съм. Така. А, сега. Чакайте да ги разкарам тези неща. Тук имаше един пъзел, който обаче не помня как се правеше. Трябва да си припомня. Така махам всичките котики, за да... Абе аз мога просто да ги стритам, май. Да си взема фенера. Не, не мога да ги стритам Дем! Разкарайте се тогава. Хайде! Всички! Ни един да, ни да не остане! Бум! Къде, къде пак се хвърли? А! Готово! Да отворим сега вратата и да видим откъде се влизаше Ммм, да, следих се По стълбата а тук За да го отключа това нещо Трябваше... Олеле! Завъртях се? Вау! Абе, защо е такава кочено? М какво трябваше да сложа? Една шапка трябваше да сложа, ето я и нея. Ам... Друго, има една китара, която китара обаче не помня къде беше. Абе, дали само с шапката ще съм успял да го... Таковам. А, чакайте, ето така трябва да изглежда. Скейтборда, идвай тук. Ще направя всичко да е едно към едно. Чакайте, на другата страна. Я да видим. Бум. Не бе. Слушай малко. Ей. М горе долу да сейм. Това трябва да бъде... Горе. Не. Падна. Аз си го исках за мен, де, но няма значение. Нека го сложим. Ако мога да го сложа, изобщо ще бъде хубаво. Застани на едно място, бе. Слушай малко. О, готово. Така. А, китарата, шапката... Единствено е шапка, няма, ще се запазя за мен. Уху, аз съм войник. Тук имаме карта на света, само че нещо тази карта е замръзнала Китарата Я да видим сега Къде ще я търсим пък нея Тя май беше отсреща А за отсреща как се ходеше? Е Един господ знае Аха! Отсреща се ходеше От онази врата, където трябва да е нос да я отвориш и другата трябва да е през деня и там трябва да стигнеш май Поне така спомня, Я да това отвори ли се? Ам, не Добре, ще ни трябва гадната китара. Добре, вече тъмно и съм се запътил към онази стая, ако помня коя е обаче ще бъде много яко. Чакай само... Не, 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 не! Не, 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 стой, стой, стой! стой, стой. Понайк хвърлям грешното. М къде беше обаче стайчката? Някъде от другата страна беше. Защото и самият вход от другата страна беше от там, така че някъде от тук трябва да го търсим. Това са като е тъмно, не се вижда. А, Не! Оу, прегазиме. Дем! Аха, Voilà! Ами, тя като цяло е била на много лесно място. Проблемът е, че в момента е ден и трябва отново да стане нощ. А, също с мога да се хвърля да умра. Найс. За трети пореден път е нощ и ако не успея... оле, томе ме видя! Не! Абе, аз сега как ще си направя скока без да дим парашют. О, не, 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 край, то ме хвърля с домати. О! Добре, че съм добър и мога да го направя, аз без парашют, казах, беше дър. Але, хоп! И бум. Готови сме. Най-накрая го направих. Сега отварям тази врата и, знаете, трябва да сложа стола, за да я държи отворена и е през деня. Да видим какво се крие сега в тази стая. Олеле. Край то, сега си се затвори, ще ме изхвърли. А, не, добре, не се изхвърли. Стой сам. Столче, ти ще седиш ето тук. и... А, не, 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 не стой, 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 стой моля ти, не бъгвай. Чакай, не искам да си. точна входа. Стой, моля ти. А, тъп стол. Гледайте. Защо искате да заста А. Тък му застане и аз го премести. Добре, чакайте. А, о, този от а, добрия грамофон. Той за какво ми трябваше? Аха, за тези отгоре топчестите. Но също не ми трябва да е, аз го оправих. Ам, сега. Тук е заключено. Демит, защо? Абе, аз от това как трябва да го отворя? Алоха, не ми дава дори да си навътре, вау Много секретна бе, много секретна тази врата хм, Ами лошо тогава, за през деня Е брат, случайно да не е нощ ми кажи А, алилуя! отворихме я Тук имаме парченце тортичка, а така супер Тежи шкафове, имаме нищичко Тук имаме столче а, Махам го Отворихме това сега ще успя да отворя това. Уху! И. Оу! А къде е китарата? О оу Нещо, китарката ми липсва. Знаете ли това? Къде? Ой! Щях да изсвърча. Ох, това ми заприча малко на китарата, ама. За жалост не е. Добре, само... Това скапано нещо ми липсва. Китарата се намирва точно за тонази дебела железна врата, където си мислех, че няма влизане. Всъщност има много лесен начин за влизане, само че трябва да направя едно нещо преди това. Ето тук, от това ми е свалено супер, ще го хвърля а така, нагоре. Идвам насам. Ето тук сега, а, само че да видя откъде беше. Аха, ето от този прозорец. Можех да си взема сега с мен и това. Ето това кран ще трябва да го отвъртя, за да отключа унази врата. А, готово. Така. Бум. Сега, от тук продължаваме горе и направо ще се запътя към китарата, след което ще мога да стопя и ки картата и реално мога да приключа играта, ако желая. Ако не мога да довърша и с останалите неща, не знам, напишете долу в коментарите. Дали искате да я приключа направо или... Защо? Обясни ми защо сега си заключена. Ах ти тъпа врато. Раш, раш, раш би. Бързо, бързо. Сменяме чадър. Добре. Ето сега вече трябва да се справим. Давай, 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 давай. Бързо, бързо, бързо. Не, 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 не паднах. Паднах нагоре, нагоре, човек. Ситуацията е много напрегната. Бързо, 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 бързо. Ще успеем. Ето така, скачам на тук. Добре, справихме се чудесно. А, взех и грамофона с мен. Не! Защо? Те бяха тук! Игра! Моля ти се, не ме мрази! Хора, до тук мисля да приключвам с този клип, защото играта ме ядоса и като цяло направих някои неща, но не направих кой знае колко. Та, следващия път ще вземем китарата, ще замразим Полюса... Полюса. А, ще замразим глобуса, ще отмразим картата. Май го казах, не го ли казах, не знам, обърках се, откачих, ядосах се, защото Игата си прави ебавки с мен, а в момента съм кацал на едно дърво. Ей, така за Кев, за да шпионира малко аз, а не той мен. Та, надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да месите всеки ден. Не забравяйте, че линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до официалното. И вече вияхте. бяхте.